днес ще ви запозная с опит, свързан с запалването на свещ от разстояние. За опита са ни нужни свещ и кибритена печка. Запалваме свеща, след което изгасяме с леко духане и поднасяме над извиващият се над свеща бял дим запалена клечка. Свеща пламва отново, защото когато изгасиме свеща, температурата на стерейна, веществото, от което е изработена свеща, е достатъчно висока и тя продължава да се отделя под формата на пари, бял дим. Тя запалва запалителната си способност и при допир с пламъка тя веднага се възпламенява. И поднасяме над нея запалена клечка.